Здравейте с новините по света и у нас. 739 нови случая на заразени отчита единият информационен портал днес при направени 1965 PCR теста. Това означава, че близо 38% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Бургас и Кюстендил. Излекуваните през последните 24 часа са 815. В болница остават близо 6900 пациенти. 430 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 65. От днес започва кандидатстването за помощта от 24 лева на ден по схемата Запази ме. Новата мярка е предназначена за работници, които са в неплатен отпуск заради пандемията и частичното затваряне на бизнеса от края на ноември до 21 декември. Служителите трябва да пуснат заявление до работодателя си, а той да го придвижи до бюрото по труда. Всички необходими документи са достъпни на сайта на Агенцията по заетостта. От Социалното министерство обещават те да бъдат разгледани в рамките на до 10 дни, а плащанията да се осъществяват до 5 дни след това. От днес в София отварят врати две детски градини, в които ще се обучава децата на медиците от COVID-отделенията в столицата. Това са 124-та и 117-та детска градина. Те се намират в близост до големи болници в града и ще осигуряват по-спокойна работа на медицинските работници. Очаква се около 80 деца да посещават детските заведения. Освен в столицата, такива ще заработят и в Бургас. Междувременно в Поморие се очаква да бъдат заплатени средствата от държавата, гарантиращи по 1000 лева допълнително възнаграждение към заплатите на медиците, работещи в местната болница. За липсващите средства се разбра през уикенда от изтекли в социалните мрежи фишове на заплати на медицински сестри. Вчера в лечебното заведение пристигна ресорният заместник министър Жени Начева, която обеща парите да постъпят по сметката на болницата още днес. От 3 декември чешкото правителство ще разреши отварянето на ресторанти и магазини за стоки, които не са от първа необходимост след спад на заразените с COVID-19. Страната преминава към по-ниската трета степен за риск от патогена. Това ще позволи отваряне на заведения и търговски обекти, но при намален брой клиенти. Отменя се нощния час, музеите може да работят при ограничен капацитет, подновяват се индивидуалните спортни занимания. Баровете ще работят до 10 вечерта. Разрешава се събирането на 50 души на открито и 10 на закрито, при ограничение от 6 души до сега. Чешкото правителство ще компенсира разхлабването на мерките с по-голям брой антигенни тестове. Избраният за американски президент Джо Байден назначи изцяло дамски прес-екип в бъдещата си администрация. Според неговия офис, решението е без прецедент в националната история. Начело на екипа е Кейт Бедингфилд, бивш заместник директор по комуникациите в кампанията на Байден. Прес-секретар става Джен Саки от администрацията на Обама. За разлика от министерските постове, прес-екипът не се нуждае от одобрение в Сената. Демократът ще получи за първи път днес строго секретна разузнавателна информация като бъдещ държавен глава. Това стана възможно след като преди седмица беше обявено началото на процеса по предаване на властта. Междувременно 78-годишният Байден получи фрактури на стъпалото при игра с кучето си в събота и в следващите няколко седмици ще трябва да носи специален ботуш. Президентът Тръмп му пожела бързо възстановяване. За финал полезна информация за пътуващите у нас. До 17 часа днес движението по автомагистрала Тракия от 60 до 70 км в посока Бургас ще се осъществява само в активната лента заради ремонт. Карайте внимателно и по автомагистрала Струма от 22 до 24 км в посока Кулата е в сила ограничение на скоростта до 70 км в час. От Пътната агенция напомнят на водачите за очаквани валежи от сняг в района на Западна България и съветват да тръгват на път само с подготвени за зимата автомобили. В столицата 152 машини обработват основните улици и булеварди. Към момента градският транспорт се движи по график при зимни условия. Още проверена информация ще откриете на сайта ни BNT News BG, както и в мобилното ни приложение.